Под водата. Бая време издържат под вода. Ще на плажа на Черноморец. Пълно сплажуващи от всякъде деца. Какво да видим? Багерче на плажчето, копай. Все едно сме на някой строителен обект. Вади си гуми, муми, тежести някакви. Просто България. Живот. Ето. Пълно туристи всякъде. Нарочно ми ги снимам хората. И какво се случва? Хората се купаят. Добре дошли в България. Изберете българското Черноморе. Направо номер 1.